те ще догълвай. Изобщо не се пази, изобщо не ги коват. Само си да се оцени. Две кокошки. Те направо са откачени. Къде са кокошките, бе, тат? Кокошките са ето там примушени. Ако се самоубият, те там ще пази. Но не може да се примуши. Какво имаш? На влакче ли имаш на бутушките? Влакче? Да? Имаш влакче? Няма ли да ставаш? О! Няма ли да ставаш? Чакай, нека съм да ги подмамя. Къде е? Помогни му на брат си да стане. Дай му ръчичка да стане. Той ще се хвали. Сега да поместим стола и след това ще ги хвали. Ти какво правиш? Леко ли? Леко с тази пръчка и ти. Казах да я оставиш тази пръчка. Искам да я хвърлиш.